Здравейте, Вибокс! Аз съм Суми for the Win и днес продължаваме с моята поредица на Minecraft Survival, епизод 2. Печко Survival, епизод 2, така. Да, и нека сега да ви кажа, забравих да ви кажа преди първия епизод накрая, ще да ви кажа, че много време ще ми отнеме да направя тази къща, много епизоди ще ми отнеме докато я оправя и затова реших да направя преди да започна втория си епизод, сам самичък. Реших да направих сега къщата, оформих сега както аз искам преди да започна епизода, както ето ви имената, както че не съм читал, мога да се призная малко читвах, взех си айтеми, но не съм правил геймботи такива, защото играя на Survival Bot. И да, това бе къща. И нека да продължаваме. Нищо не съм правил, само съм правил къщата. И да, и нека да продължаваме. Така. Да, сетих се коръса, мога да се направя на къща още. После продължаваме в мината. Дърво, така, добре, аз имам дърво. Чакай, те няма да ми стигнат. Те 12 ще ми стигнат, може би. Може би, да. Сега дали ще го скоча. Да, скоча. Искам да се сложа ето такива, защото ме кефят. Явно може да сте виждали тая къща някъде други хора. Може да са я правили в някои геймплееви техни. Може и да не са, така че не ме интересува вече. Искам да се скрия това. Maybe. Не, ще ги махна. Само аглича ще остане. Така, имам достатъчно cobblestone за един cobblestone toolset, ако знаете за какво говоря. Мечови кирки и такива. Да. Така. Да, така е яко. Така, това тук ми е кухнята, където аз съм се я правил. Това е моята кухня. Това е ходилник, но само е така за украса. Тук има бутонче. Така. Първо направя пръчки, чакай. Един стак ще ми стигне. Брадва, чакай да ги подредя. Сега ще ги подредим. Чакайте. И да, и мисля, че това ще ми стигне. Чакайте малко да изпробвам нещо. Мисля, че няма да стане. Мисля, че няма да стане. Да. Да, това е начин. Да се сложа тази тук. Първата не ми трябва да се поддържа малко инвентара. И да, право то. И нека да... малко саплинги. Саплинги тук. Да се посадя дърво. Аз имам де.
Ето тук си има дърво. Чакайте да ви покажа. Ето тук. И ще си посадя дърво. Ето тук. Да, стигаме толкова. Сега отиваме в мината. Къде тръгна? А, така. Малко да се фърли. О, редстоун, не знаех. Трябва обаче айрон. О, забравил съм кирка, шит. Чакай. Забравил съм кирка, но няма значение. Аз пак ще се направя. Ето така, е по-добре вече. Чакай, използвам това да ми свърши така. А, така. Така. Нека тук. Този редстоун оставяме. Аз, както виждате, ето 6 левел. 6. Където е Уто под Хикс. 6. 3 Това означава, че съм на 6 левел на Bedrock. 6 левел е Bedrock. О, тук има много редстоун. Чакайте само да се кача до вкъщи. Горе. Айра, както и винаги. Точно това ми трябваше. Айрон, да се направя айрон кирка. Вау. Трябва да се направя сила печка. Чакайте да се кача догоре. Вау. Малко бавно. Да се взема, имам кол. Намерил съм се от други места кол. Тая мина. Както виждате, тук имам рандом честови. Това ми е рандом честа. Тук слагам рандом. Това ми е честа за роди. Колко да вземам? 20 ще ми стигне. Така и да. Малко само да проверя. Да, и малко торча. Чакай. 30 торча ще ми стигне. А, така. Обсидиан. Не обсидиан, това е емералд, да кажа. И аз обсидиан. Какво му гоня обсидиан? Така, нека сложим да изпечем айрона. И нека продължаваме. Тук да изчим нещо. Знам на 7 левел се откриват също. Чакайте да продължа напред. Голд направя. Да, голд. Точно. Още не съм се развил голд. Затова ми трябва айрон кирка. Затова така. Айрон кирка. И затова така айрон да кажа. Трябва вече, да, 4 айрон точно. За една айрон кирка. Малко ще се изхъбя айрона, но ми трябва. Готов.
Оха, елате ми. Да дигна левел малко. Редстоун. Чакай да взема голда. Така ще направя. Такива. Аз може да си ги правя по две. Така. Аз продължавам напред. Яко. Взимам кола. Това е сега на 5 левел. А с къщата ме е на 64. Вау. Ето и бедрок. Извинявайте, това е телефона на баща ми, но няма значение, той не го чува. Така, да го СПК. Така. Не разбирам. Да. Трябва да намеря айрон повечка. Айрон. Ще направя айрон боди. Чакайте малко. Аз направя на... Опа, на нормал. Така. Защото сега бях написвал. Тоест, написвал означава, че няма никакви зомбита мобове. Айде. Опа. Така. Айрон. Да. Се връщам вече. Да го изпечем. Не, чакайте. Да, т.е. скачам.
Да. И това беше от мен. Чао!